Аз съм Инес Димитрова, а вие гледате Кот Хелт ТВ. Днес ще ви представим обновената фитнес зала на Стил. А сега, с кого още ще ви срещнем, какво важно ще си кажем и как да бъдем здрави, останете за да видите! Пред камерата на Кот Хелт, до мен вече е Ален Левон. Много съм щастлива. Прекрасно място и много различно. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, това е добре дошли в нашата обител на спорт и здраве. Освен спорта на холистичните насоченост, възстановяването, защото, както всички знаем, спорта е една част от живота, но възстановяването от него е дори до голяма степен по-важна. Подходът като цяло тук е съвсем различен, много персонален, много таргетиран, много личен. С всичките процедури, които предлагаме, освен фитнес и уредите, които имаме като такива, предлагаме също и криосана, възстановяване, терапии, масажи, всичко в добавки, всичко в целия спектър. Как се роди идеята да направите нещо толкова иновативно? Аз цял живот съм спортувал и професионално, и за удоволствие. И винаги ми е липсвало едно такова място, така да кажа, в което да мога да се чувствам като у дома си, защото тук целта на цялото това нещо е една клубна принадлежност, в която ние да можем наистина да се чувстваме. Все едно сме си вкъщи, но да ползваме всичките услуги на едно обществено място с неговите треньори и всичко, което то носи като себе си, като позитиви. Колко време развивате идеята и колко време беше необходимо, за да бъде това, което е в момента? Идеята винаги ще бъде развивана и никой няма да спре да се развива, защото света около нас не спира, а ние тържим да бъдем в крак с него. Както съвсем наскоро донесахме и новите ни машини, които са за озонация на целия въздух тук в цялата зала, да бъде, за да се предпазваме от всякакви бацили, вируси и самото освежаване, ако щете. От 2 години активно сме на тази локация и я развиваме много активно. Вече мога да кажа, че дори сме на финала на развоя си към тази стадия на развитие. Тъй като сме здравна телевизия и най-важното нещо е превенцията, би следвало не само младите и всички да спортуват. С какво се отличава вашата зала от другите? За нас няма лош клиент, да го нарече. Ние не подбираме клиентите относно години, силови натоварвания, има цял спектър от треньори, с които разполагаме. Те почти всички са налични дори в момента. Плюс бойните ни спортове, плюс възстановителни центри за доктор Маламов, който е като наш консултант основен. Всички трябва да спортуват, не само младите. Дори напротив, младите по-малко е нужно да спортуват, отколкото ние старите. Да. Какво предстои от тук нататък? Да очакваме ли нещо ново, което може да издадете? Но само ще ви загадна, че продължаваме напред с липозомните и генната методика. Пред камерата на Кот Хелт, до мен вече е прекрасната Николета Каменова, с която ще си говорим за клетъчното хранене и за добавките. Здравейте, радвам се да ви видя. Много се радвам за честта, че мога да разговарям на тази тема. Ние като цяло, целият екип, работим изключително с висококачествени добавки, висококачествени услуги и ще ви разкажа малко повече за тези добавки. Те са доста различни от това, което досега хората са свикнали да получават, защото, както всички знаем, по-малко от 30% от добавките усвояваме и то в най-добрия случай. Даже има някои нутриенти и добавки, които биха били в случая вредни за нашите стомаси, например желязото, храни много патогени и за това е доста трудно да се приемат орално. Специфичното при тези добавки е, че те са така наречените липозомни добавки, т.е. активната съставка е затворена в фосфолипидна капсула. Тази фосфолипидна капсула е със същия състав като цитоплазмата на нашите клетки и имат напълно
на 100% усвояемост, влизат директно в клетката, не товарят бъбреците, не товарят черния дроб и са изключително така добра, как да кажа, добър начин за доставяне на хранителни вещества и то на клетъчно ниво. Това е реално най-доброто, което в момента науката е открила като начин за клетъчно хранене и здраве.